Винаги съм казвала, че ние, хората, които сме родители, сме най-отговорни този свят да бъде такъв, какъвто е в момента. Защото ние създаваме новото поколение. Всяко следващо поколение е възпитавано от своите родители. Затова в основата стои семейната среда. Семейството като институция. Затова е много важно там да се полагат грижи. Какво се наблюдава напоследък? Забелязвам все по-често, че родителите не възпитават децата си, а ги закрилят и ги пазят. Много често наблюдавам как майки се намесват в игрите на децата си. Когато детето играе с други деца, в училище майките много често се намесват, отиват, опитват се да се саморазправят. Опитват се дори да унижават учителката и да имат изисквания към нея. Не казвам, че не трябва да се интересуват, но едно е да се интересуваш, друго е да поемаш контрола, да се опитваш да предпазваш на 100% детето си, без изобщо да изследваш и да прецениш дали всъщност твоето дете е право, дали не се е подвело по някой друг, дали наистина нещата стоят по този начин, дали наистина някой друг е виновен. Тоест, това, което забелязвам, е, че майките в момента правят всичко възможно, за да пазят децата си. Но това дали е полезно? В никакъв случай. Знаете ли защо? Защото тези деца се научават, че имат гръб и че някой ще ги измъква от трудните ситуации. Нали си представяте, че едно такова дете ще стане възрастен, който може да направи всичко и ще знае, че там ще има някой, който ще го измъкне. По този начин това дете, което ще порасне един ден, то няма да носи отговорност за собствените си постъпки. Не само, че няма да понася тази отговорност, но няма да разбира и няма да осъзнава ценностите. Защото тези ценности се изкривяват по този начин. Затова така бих се обърнала към майките с една препоръка. Моля ви, майки, знам, че обичате децата си. Аз също съм майка. И знам, че това е най-милото нещо на света – детето. Но не е наша задачата да ги пазим, а наша е задачата да ги подкрепяме, да бъдем до тях, но да им позволим да си понесат последствията. Те имат нужда да вървим до тях, но не да ги носим на ръце. Не дейте да носите децата си, защото няма да се научат да вървят.